защитаваме рейнджа на ривъра и да не сме експлойтабъл, той да може да набуфира. Съм 99% Ще е сигурен, че тази такова, ръка ще е кол. да. М. Еми, да, да. Окей. По-кшистици, 3 вече в Амаз. Да, да. Добре. Айде ми поставя тук Валей 3 Suited. Интересна ръка. Аз съм окей с това да я лимпнем, честно казано. Мисля, че мин рейс няма да е зле. Двете ти вероятно ще са близки. Аз съм окей с това да лимпнем. Лимфатваме на такъв сайзинг сигурно. Тук ми прави впечатление малко по-малкия сайзинг, by the way. Защото коментирахме малко по-рано, че 3x-ва, може би това ще му е стандартния с този stack dead. Сега виждаме, че има два сайзинга. По-вероятно е да има по-тънко варио ръце, някакви попи. Да, не, поп хикс, дама хикс, като попи 9, попи 10, дама и 9. Асап Някакви може да ръце. има също. Да, и Pocket Pair, но няма да има много често Асо хикс или дори може би и попи дама оф и такива ръце ще ги изолира повече. Особено поп и дама оф, да, както казахте, сигурност. И асата, особено офсютът асата, сигурност с по-голям сайзинг. Вече може от време на време с поп и дама сютет, поп и асо и поп сютет, с асо и вале сютет да резва с малко по-малък сайзинг. Ма си виж, че като цяло повечето ни... Може и буфове вече, да. Вложи ни малко повече буфове, да, макар че не съм сигурен, защото може пък с буфовете да иска малко повече фе префоп. Така както и да е, лимпа ми харесва префоп, лимфата със сигурност ми харесва, особено на този сайзинг. На фопа със сигурност предпочитам да чекна бек. Като цяло тук си мисля, че като ни чекнат на този борд, той би бетвал голяма част от Air ръцете си, така че много често ще има или някакво слабо асо, или някакъв попекс, валекс ръце. Ние ако бетнем, те няма да фолдват в никакъв случай. Трудно ще е да си обърнем ръката на Лъв, то няма да има и смисъл, тъй като той няма да ни дава кредит за асо, така че ще ни колва даун много често. Така че ми харесва да чекна бек на фопа и имаме някакво... На Сохикс не вярвам да чекне, на Сохикс не вярвам да чекне фопа, но може да има някакви слаби от време на време. попи. Те слаби, пак са, той ще ги смята за достатъчно добри, те и са достатъчно добре да си ги бетва и да си ги барелва. По-скоро може да има някакви две дами, две десятки, валей дама, валей 10, попи 10. И вече от време на време може и да има Air, може би често Air ще се го бетва на флопа. Но да, чекваме бек. То е хубаво да кажем, че той при фоп малкия аса няма да има така или иначе с сайзинга си. Да. Така че да, махаме асата голяма част от рейнджа му, основно попове и валец според мен. Аз си мисля, че почти винаги или много често ще бетва бофове на флопа. Да предпочитаме да чекнем бек. Аз съм окей. Не бих трябвало да я буфирам аз тази ръка. Имаме и други ръце, които може да буфираме. Тук имаме малко шоудаун валю. Може някой път да сме срещу поке десетки, да речем, или поке деветки. Поке десетки не бият. Поке десетки вече не бият на търна, да. Поке десетки на търна не бият. Той деветки сигурно ще ги изолира с по-голям сайзик, но има някакво малко шоудаун валю. Макар че много спорно, ама... Може и да има валей 9, може да има и валей хикзура. Трудно ще обаче да го накараме да фолдва Търни Ривър според мен, така че с бет на Търни Ривър, така че аз съм окей с това да чекнем. Даун. И както очаквахме, има точно такъв тип ръка. Попекс. Стандартен фотока. Мисля, че има нужда да коментираме много. Ръката ни е окей за лимп трап. Ако лимп не ми не изживят, да лимп флатваме. Не е лимп шип със сигурност. Да, не бих лимп шипвал с толкова плейбол ръка. Лимп е окей също така. Мен ми харесва лимп флат. Стандартно ми струва. И тук сайзинга ми прави впечатление, че е доста голям. Аз фолдвам тук. Не виждам как бихме продължили с... Особено срещу този опонент с тези сайзинги. Срещу малък сайзинг сме кол, но срещу този сайзинг той най-вероятно има по-малко буфове и повече варио ръце заради сайзинга, но така че фолд, да. Така че харесва ми как изиграл Metal Gear тази ситуация.
тук също сме фото, почва ми прави впечатление, че нашия опонент минрейзва доста често. Виждаме, че и статистиките показват също нещо. Значи най-вероятно девира Да, доста. минрейзва и си бетва много. Да, девира от GTO доста. Тук предпочитаме да минрейзнем. И сега като виждам майже статистиките му какви са, които той от 4 пъти, 3 пъти изолирал. На мен ми харесва като опция, честно казано. Мисля, че е окей да обърнем тази част от диапазона си на минрейз, особено ако не 3 бечипва много. Ние няма как да знаем. Знаем, че ако липнем ще изолира често, поне имаме такива впечатления. Не очаквам да на 3 бет чипва много често. Той няма толкова инфо за нас, не знае какво минрейзваме. Повечето регове 3 бет чипват по-тайт за такива стакове. Особено на такъв мултиплеер, а и ние нямаме... Да, и тук на мулти. Да. Ние нямаме... И най-вероятно и ще играе по-тайт, няма да флатва достатъчно ръце. Толкова шорт няма да му се играе много по-слаб, така че във вакуум мисля, че 7-2 е по-добре минрейз. А той в този турнир най-често се опитваме да си играем ръцете в вакуум, особено ако едно отиграване е по-добро от другото. Не ме интересува толкова много да се балансираме рейнджовете. Най-често няма да играем също този опонент скоро. Да, той имиджа ни помага за това, между другото, защото не сме минрейзвали много. Така че да, определено мисля, че везници се накланят в полза на минрейз нашата ръка. Тук бих си бетвал с малък сайзинг. Имаме достатъчно фе, не мисля, че по-големия сайзинг ще ни допринася за повече фе, така че аз бих си бетнал още по-малко, между другото 45-50, нещо такова. 50 максимум. 50. Просто да 50 бих бетнал аз. Просто да индюсваме. 45 също е окей според мен, тъй като ние са такива стак сайз, че ние това може да го правим и с валю ръка, то не е супер бетборда, така че можем с малък бет на фопа да се стакваме до ривъра. Така че аз съм окей с 45. Може би 50, може да е най-идея малко по-добре, ако примерно си мислим, че го индюсваме. Няма как да има голяма разлика. Не мисля, че има... Аз мисля, че пак 45 ще малко повече. Интересен спот на търна. Ние чекаме бек. На мен ми харесва, защото си мисля, че тази карта супер много удря, помага на неговия рейндж. Той ако има пели, не би ги фолдвал. 3 баррел ще е доста спорно преди това, че SPR е много малък. Може да ни чекшипва някой път, което ще е доста кофти с нашия семибов. Ти какво мислиш по въпроса? Да, дамата му удря всичките дама и 10, дама и 9. Може дори да не е колнал с още по-слаби дами, най-вече с бекдори дама и 8, дама и 7, дама и 6. И това, че може да ни чекшипа е доста лошо за флъш дроване. Не мисля, че имаме достатъчно фолдей, които на търна. На ривъра може и да имаме, но рискуваме прекалено много на търна. Само заради един барел на ривъра. С нисък SPR. Бих чекнал, да. Бих чекнал. Да. Дама и 9, дама и вале може да има също, които удрят на търна. Така че доста добра карта като цяло за рейнджа му. На мен ми харесва чекбек също на търна. Ривър също интересен спот. Аз си мисля, че бих се предал. Аз мисля, че в неговите очи ние, ако имаме десятка, много често продължаваме да бетваме на търна. Също време той ще очаква и на тази карта да блофираме с по-голямо фриквенси. Няма, може би всички аса да ги бетваме на фопа. Аз си мисля, че няма да ни дава достатъчно кредит, честно казано, на ривъра. И аз мисля, че чекбек предпочитам повече. Просто се предаваме. Ти помислиш? Наистина най-вероятно няма да ни дава много кредит за десятка. И на самия борд ръмва така, че ние преспокойно може да блофираме доста ръце, така че не е случайно той да на блъф кетчва супер много. Той рейнджа му може да има и попове, дама хикс, дама и 10, дама и 9, вале хикс, малко 5 хикс. Трудно е да кажем също, специално без да имаме инфо за опонента ни, но мен се струва по една идея по-добре да се предадем. Да, значи общо взето сме на едно и също мнение двамата. 10-7, да, стандартен флат, ми харесва. Тук сме интересна ситуация.
вече почнах да обръщам внимание на сайзинга му супер често, тъй като си мисля, че доста опитва да ни експлойтва там. Тук като цяло на такъв тип борд си мисля, че би бетвал повече с value нещата си. Ако има 7x би бетвал повече, защото иска да си претекне ръката. Ако има overpair, също според мен ще търси малко по-голям сайзинг, за да се защити ръката, да вземе повече value. Като цяло, както казах, мисля, че този сайзинг има е слаб, а той си бетва много, както и статистиките тук предразполагат. Така според мен има най-силната ръка почти винаги, предвид тия ридове, които имаме до този момент. Да, и доста протекшен не трябва. Бих чек рейзнал и бих се стакнал. Тук аз чуда дали не може да чек шипнем или да чек рейзем, кое ще е по-добре като опция. Няма да има вероятно много голяма разлика. Няма значение. Аз съм окей как играл метал в тази ситуация. Мисля, че има най-силната ръка доста често, имаме нужда от protection, както казахме. 9.8 за 18 BB, 9.8 off. Аз съм окей в това да е лимфваме. Лимп съм аз, да. Да, и аз лимпвам. Лимфлат най-често. Особено 5x да речем. Аз не ми харесва сайзинга, първото да започна с това и второ аз вероятно бих чекнал бек. Достатъчно силен е пера, достатъчно високи пера. Да, ама на този фоп ще на чек рейзват супер малко. Дори някои регове почти никога няма да чек рейзват. И имаме някаква нужда от протекшн. Поп хикс, дама хикс, 10 хикс. Може да... Поп хикс голяма част от тях ще наколват, но дама хикс и 10 хикс ще има да бет фолдват. Ще има които като им бетем ще фолдват. Така че на този фоп аз бетвам целия рейндж и според мен е по-добре. 10 хикс ни колко дава. Да чекваме. 10 хикс ни дава панедър. Ама той е уд репер. Ако има 10 хикс. Той със сигурност няма да ни чек рейзва, което е плюс като цяло. Аз си мисля, че аз по-скоро не бих избрал такъв сайзинг ако бетвам ще бетвам 40. Един блинд. Бих бетвал 40. Аз честно казвам предпочитам 100 тип ръка. Примерно ако беше борда Асо Вале 3 и ние приемаме 3.6, сигурно бих го бетвал с нашия пер, особено това, че кикър не е много силен, но пък също време е мид пер, като в смисъл няма да има много оверкарди, които да идват на търна и на ривера, слабния кикъра. Аз си мисля, че съм чек, но сигурно ще е много близко като опция. Факт е, че на този борд рейнджа ни е по-силен и не на чек рейзват, ни помага доста да се бетваме дори и такива ръце. Да, ако беше поп вале 9 или... Тогава е очевидно, че чекваме, но на Сокай може да ги бетваме. И една идея по-добре да ги бетваме. Той може да фолдва с някакви дама и поп-екс ръце и след това на ривера, като чекнем ние на търна, защото ние често чекваме, той да ги обръща на бъф и на нашия е трудно да клоним. Но близко ще се според мен като опции. Тук със сигурност играм тази ръка. Да не играем, я пак помисля. Тук съм почти 100% сигурен, че фолд няма да е най-добрата опция. Сайзинга не ми харесва в никакъв случай. Мисля, че малък 3B е най-добре с тия сайзинги. Чуих се дали 3B чип, но си мисля, че 3B чип 17 BB няма да е най-доброто отиграване срещу по-слаби регли. Тук си мисля, че малък 3B е оптималното отиграване. 3B като сайзинг сигурност ми харесва. Ние тук се камитваме общо взето, но показваме, че няма да фолдваме. Така че той ако 4B чип ще го прави силен рейндж, аз бих 3B малко. С малък сайзинг. Не бих 3B няма като цяло ръцете, които искат да 3B-тваме са Pocket Pair и то например Валета плюс и вече някакви блуфове може да вкараме, така че абсолютно ненужен не е голям сайзинг. Баро ръцете ни предпочитат малък сайзинг. 2X е най-добре. Да, 160-165. С дами и нагоре сигурно би го правил. Валета според мен също е окей и вече десетки надолу по-скоро не. Така че да, тук бихме обърнали внимание на сайзинга. 3 според мен нано при фоп е окей, но сайзинг трябва да е определено по-малък.
Пок четворки за 15 BB, не знам, че ще подент ISO рейзва повече. Аз мога и с това да По принцип с OpenShift. шип, да, по принцип с шип. С малко повече инфо можеш и да ги лимпнем. Limship. Също. Limship. Аз като цяло Pocket петиции са ръце, които почвам да лим трапвам, да речем, с някакви ридове. Тук четворките мисля, че достатъчно бенефитват от това. Близко ще е. Двойки и тройки сигурно ги шипвам, OpenShipвам. Четворки според мен ще е някаква по-бордерлайн ръка, но аз съм мога и с това да OpenShipваме при. Тук аз не ми харесва чекбек. Имаме добро плейабилити. Аз си мисля, че няма как да чекпоне. Много са ни слаби дроуди. Ако имахме backdoor flush draw, има повече опции. Ти какво ще кажеш? Да, чекфолдваме. Прекалено слаба не е ръката, за да играем. С малко, примерно с backdoor flush draw, щяхме да имаме. Или повече опции като check call, check raise. Така с check ми изглежда стандартно. Асой 3 за 15 BB. Лимп ми харесва. Аз съм лимп, да. Да, лимп ми харесва. 100 голям сайзинг. Особено и Shallow си мисля, че може би ще оказа малко по-голямо влияние. Той 3x тук, ние сме го виждали и да 2,5x. Не мисля, че бих лимпшифал, честно казано. Преди това, че според мен той се дава с сайзингите супер много. Повече клона към лимфат, честно казано, преди сайзинга. Да, по принцип е лимпшип заради сайзинга му може да флатнем, си мисля, да. Нашето момче фолдва малко тайт, според мен аз бих лимфатвал. Добре. Къде видим следващата ръка, 4-5, аз чеквам бак. Да. Тук си мисля, не мога да чек рейзнем, by the way. Преди това, че нашия опонент супер много лимпетва малко, но е сайзинга, което също им прави впечатление, борда е сравнително. Да, и не сме го чек рейзвали. Не сме го чек до сега. Не сме, да. Само над 10-7. И тим път май го чек рейзвали. Да, то беше в миналия път. Ръката ни е окей за чек рейс, имаме два бекдора open-ended, може да ударим на щица на тройка. И имаме и бекдор flush draw. Доста силен с четвърката, но пак си оказва влияние, да. Да, но и заради другите ридове, които коментирахме, и имиджа ни със сигурност може да си позволим да го чек-рейзим и мисля, че специално в тази ситуация е по-добре от чек-фолк. Сайзинг, аз би го сайзнал сигурно около 100, между другото да е трицифрено, да не изглежда прекалено слаб. Ти как би си го направил сайзинг? По принцип, валюта на този флоп си го чек-рейзам повече и заради това, ако искам да съм балансиран, ще чек-рейзам същия сайзинг и с блъф, например 120. Но в тази ситуация същия опонент може да си позволим да го направим по-малък. Няма да има достатъчно време за да разбере как се преценяме сайзингите. Да. Така че 100 и малко. Можем exploitable да играем според мен, срещу опонент, баланс ще е по-малка роля. Но да. Да, 100 е добре. Да, на мен ми харесва чек рейс пред всичките неща, които сега коментирахме. Ние също само да видим, мисля, че чек ползваме тук. Да, няма съмнение. Асой 6, Асой 6 аз бих вероятно е лимпнал, не бих ми нарезнал 17 BB, ако е мин рейс, трябва да е мин рейс, ползваме. Тя е доста близко до шип. За 16 блин да е шип със сигурност. Мисля, че и за 17 блин да е шип, но мисля, че е окей да не е шипаме, да е лимпнем, но мин рейс не ми харесва. Другото нещо, което е, че нашия опонент като изолира, както виждаме, тя е малък е семпо, но 5 от 7 мисля, че може да придобием представа преди това как играе и в другите позиции, че е по-агресивен, по-често минрейзва, доста често си бетва. Неговия ISO сайзинг най-често е нанолин, така че може да си позволим да лим шипнем с тази ръка. Ако имахме ASO 7, ASO 8 off,
с тези стакове, мисля, че и OpenShip е добра опция. Тук SOI 6 няма как да е минусиви, въпросът е дали е оптимално най-добре. Аз мисля, че LimpShip тук ще е срещу нашия опонент най-добре като опция. MinRace мисля, че ми харесва най-малко от OpenShip, Limp и MinRace. Мисля, че MinRace най-малко ми харесва. Да, дори не знам като ми нарейза ми не шипнат. Какво правим? Най-вероятно трябва да фолдваме, да става awkward spot. Почти сигурно трябва да фолдваме според мен. Ние нямаме някакви ризове, че той. Той е по-агресивен също времено. Я да видим тук какво става. Лимпва той ние чекваме стандартно. Аз бих чеквал. Да. Нямаме нищо. Той като цяло и GTO, по принцип тук в тези ситуации, като чек рейзва, тия най-слабите ръце си ги маха, ако ще чек рейзва, ще гледа да има някакво equity на търни или на ривърс, някакви бакдори поне. Тия тук в случая няма абсолютно нищо, само някакъв 8-9 ако дойдат, ама то е супер слабо, тъй като няма всички усмици. Тя ни е възможно най-слабата ръка. Да, така че стандартен чек фолд. Притеснява това, че изолира много. Мен това ме притеснява. Иначе бих лимфал и аз. Защо са не мога да експлойтнем фолдим или да минрейзем, отколкото да лимпнем? Ако няма да лимпваме минрейз, сигурно с фолд е прекалено. Вече трудно е да преценим точно спрямо информацията, но или лимп или минрейз. Аз мисля, че не бих предпочел да е лимпна при това, което имаме като инфо. Минрейс е по-добре. Вече ако е супер агресивен и срещу минрейс и срещу лимпа, определено бих е фолдвал. Цяло шорт, не сме го видяли как изолира шорт. Така че не е сигурно, че ще е супер агресивен и шорт срещу лимп. Чакам пак да изолира, дори да не е 70%, пак да изолира доста. Със сигурност не изолира 70%, дори... Да, той е малък семпъл, ние няма как да сме сигурни, че... Е. Той няма как сме сигурни, че точно това му е in the long run, едва ли ще изолира in the long run 70%. Но в тази игра може да изолират, защото ние го срещаме рядко, така или иначе, че може супер много да експлойтира да играе. Аз съм фат тук, стара ръка. Чувства дали мога да трипе чипнем, фат ми харесва повече. Ти какво ще кажеш? Флат. Сигурно ще чеквам на търна, не бих пробвал. Той ще има по-силни пери, които чеква бек. Няма да е крайно. Може да има сой вале, дама и вале. Да. И като цяло и най-вероятно рейнджа му ще сой вале, дама и вале. Може от време да има и други валета, които най-често ще са слаби. Например, валей 2 оф, валей 3 оф, валей 4. По-средните най-вероятно ги лимпва. 10x може да има. И 10 хикс. Пак слаби, може би Асой... 10 хикс, дори Асой 10, може би... Асой 10 може да има, дама и 10. Трудно ще да вземем две улици Валю, според мен. И ера му като цяло няма никакво еко срещу нас. Ера му най-вероятно ще е 6-4, нещо такова, 8-5. Така че може да чекнем и да го оставим да се делей си бетва ера. И така иначе две улици Валя е много спорно дали ще е. Аз чекувам. Съгласен съм с тебе, да. Като бетвен фолдваме ера му, няма как да вземем две улици срещу другите неща. Така че сайзинга не ми харесва и като цяло аз предпочитам и да чек колна на търна. Добре, нека другата ръка да пригледаме. Аз съм лимп, ако имах малко повече инфо, че е още по-агресивен, бих минрейзнал. Да, и аз бих играл тази ръка. Не бих я фолдвал. Така че тук бих я играл. Тук той лимпва, ние чекваме бек. Ти би ли изолирал? По-скоро би го изолирал с offset неща. Като цяло не предпочитаме да изолираме, особено толкова шорт, те суитят ръце, не са добре за ISO, но много на блъв, защото трябва да... Като не лим шипне, фолдваме суитят ръка, която има доста по-добро
доста equity post-flop. Как бих зорил на bluff offset ръце? Чекбек. Чекбек ми Съм аз. тук. Чек на флопа. Интересно е тук на търна, че той чеква бек, което според мен вдига доста силата на рейнджа му. Аз си мисля, че той би продължавал. Значи на флопа, получава да видим сайзинга му беше half pot. Може би ще бе това една идея повече с по-силните неща, но пък от друга страна си мисля, че на търна би продължавал сигурно с повечето си буфове. Да, той повечето си... Той от друга страна и повечето си силни ръце би ги бетвал, защото той най-вероятно като бетне на флопа ще има дама, силни валета. Ние го видяхме, че чеква трети пер на поп 7-4, така че очаквам тук да се чеква средни слаби валета 7 хикс. На солто наистина ера му, може би голяма част от него ще го барава, но въпреки това може да има някакви ръце, които са... нямат гъчот, нямат нищо и реши да ги предаде, например 8 и 6. Може да, от гледна точка на това, че ние няма да дадем много кредит на Сото, имаме високи пери, трудно ще ги барова на ривъра, примерно ако сме конали с вале или с дама. Може да има някакви бъфове, но си мисля, че по-скоро не, по-скоро ще бетва с по-голяма част от бъфовици. Най-вероятно не всички. Да, ама то... Сега като замисля, че това, че вара ръцете ще си ги барелва пак. Така че и като чекне няма и много вара ръце. Не виждам... Да, може да чекне вале и 10, вале и 9, например. Но не вярвам дори дама да чекне. И че по-слаби валета ако ги няма, 7 хикс ако ги няма. Така че и вара ръцете му като са малкото ер, който ще предава на търна, пак е не малко част от рейнджа му. Може да има... на ривъра, да. Може да има някакви дами наистина, които... Сайзинга на флоп също има много голям. Може да има някакви... Без повечето дами наистина вероятно ще продължава и на търна за Вало. Може да има някакви слаби дами, все пак. Някакви валета може да има средни. Аз бих блофирал, но като се замисля за... Като цяло това е най-слабата ръка в рейнджа. Трябва да има много стабилно инфо, че той основно има шоудаун валю ръце на търна и винаги ще ги колва, за да не блофираме тази ръка. Сайзинга не мисля, че е много голям. Ние може да се бетваме с дами. Ние имаме немалко дами, които ми че колнали, може да валю бетваме на рибъра. Преспокойно може да ги бетваме 2 трети. Това не знам колко са падало, но някъде там. Малко по-малко. Да, аз бих бетнал 2 трети. Срещу буф рейнджа му обаче няма да има значение дали бетваме малко или много срещу ръцете му, а срещу тия ръце, които ще ги чеква бак на търна като средни валета, слаби дами, според мен той ще ги колва и на два сайзинга. Може някаква четворка да има и да фолдне на по-големия сайзинг, може да има поп-хай, който да... Той поп-хай според мен и на по-малък сайзинг, примерно ако бетнем 100 пак няма да колва също и с четворка. Аз си мисля, че може би тук по-малък сайзинг ще е една по-добре, да фолдваме така ли, че ръцете му няма да колва срещу два сайзинга, не е достатъчно малък да се индюсва, а срещу вале и дама X си мисля, че няма да има никакво значение. Така че аз бих бетнал по-малък сайзинг на ривъра. Интересно, че има вале и 2. Да, интересно. Но да, тук това е интересно на търна се замислим за рейнджа му и на ривъра Папи каза по-голям сайзинг. Аз съм фен на по-малкия сайзинг, често казвам. Според мен постига същите идеи, губим по-малко, когато има вале и дама, някакви шоудаун вале ръце. Аз съм окей с минрейза тук, честно казвам. Не го мразя, мисля, че е окей. Не го мразя. Предвид това, което имаме, не мога да. Става. Въпреки, че с тези стакове не минерейзвам, но exploitable може. Може да си позволим тук срещу по-слаб рек, някакви по-слабата част от... той дори да не е слаб преговор, той трудно знае какво минерейзваме, повечето регове имат склонността да играят по-тайт, отколкото трябва, шорт също минерейз. Така че... Окей, ще. Тук 3 чипваме. Да. Тук няма какво да коментираме.
Тук преснява малко, че пак Ми. мога да няма изушипне, да ни изолира с голям сайзинг, стак, карив спот като цяло. Иначе по принцип бих лимпвал тази ръка със сигурност. Тук ще между лимп, защото примерно той основното изолира нанолимп, така че тук не сме 100% сигурни, така че тя ще е окей за лимфат. Ти какво ще кажеш за OpenShip, да речем? Мисля, че нямаме достатъчно инфо да... По принцип е лимп. Мисля, че не сме го видяли чак толкова да е агресивен, че да се я местим в OpenShip Range. Бих е лимпнал. И той и лимп и изолира доста нономен. Да. Така че преспокойно може да лимп флатваме. Може би лимп. Вероятно аз бих е лимпнал. Голям сайзинг. Да, пак е голям сайзинг, въпреки това мисля, че трудно може да фолднем 9-7. Не фолдваме тук, да, аз не бих фолдвал 9-7 шутер в никакъв случай. Голям сайзинг при, голям сайзинг на фопа. Не фолдваме. Супер стандартен фолд. Да. Добре. Тук сигурно 3 чупвам, да. Сигурно с 3 чупваме тук. Така че ми харесва как играл метал. Поки деветки, ми харесва да лимпнат. Да, лимп. Особено с тия ридове да ти имаме. На фобъм сигурно сбетвам аз за Валю. Да, бет един блинд. Бет флат. Тук е интересно, че не рейзва. Не може да Може да има някакви петици, може да има блъфове. По-скоро бих го флатнал. Да, бих го комнал. Би го флатнал и аз. То е ясно, че не имаме достатъчно силна ръка, замислям за дали да го трибетваме. Но... Не мисля, че Може би ще има нужно. доста повече блъфове, отколкото петици. То може някои петици да ги чек рейс фолдва. Не ми харесва бет флат. На търна ми харесва да чекна бек. Аз си мисля, че толкова имаше флъш дроли, ще продължава на търна нерядко. Единствено проблем е, че даваме безплатни еквити карти. на някакви валеи, особено ако има валеи 4 или 10, 3 някакви такива ръце. Дори на 7-4 даваме някакви 4 аута. Да. Даже аз повече дори се замислям за някакъв малък бет. Вземем си валюто от петици, той може да има петици, които никой няма фолдне. Протектваме се от тея гътшоти. А и като цяло не вярвам много често да наблафират на ривъра. Ако най-често, когато чек рейзнат повечето регове, когато чекнат търна на ривъра, пак се чекват и не блафират. Така че на всичките тези гъчоти само ще им дадем безплатна карта, те няма да наблафират, когато мислят. Тъй че аз бих бетнал. Аз си мисля, Например, дори по-малко от една трета може. 130, например. Аз си мисля, че има някакъв шанс да ни блофира на ривъра също, въпреки че съм съгласен с тебе, че няма да е супер често. Даваме безплатна карта, което не е много яко. Не съм сигурен кое ще е най-доброто, но най-вероятно ще са близки. Ако ще бетваме Ако имахме по-слаба, пер, със сигурност ще бетнем. Да. Ако имахме две валета, сигурно ще чекнем, така че... Тук ако ще бетваме с по-малък сайзинг, това колкото добре внимание, ще е по-добре според мен. На ривъра със сигурно бетва между другото, защото той ако имаше дама или продължава на търна или ще бетва на ривъра доста често, срещу 5x и 2x ръцете му, ако е решил да ги чеклейзва на флопа, според мен няма чак толкова голямо значение какъв ще ни е сайзинг, като и SPR е много малък. Тук бих бетвал аз на ривъра, сигурно въпросът е какъв сайзинг. Чува се за шип, нищо, което притеснява, че е голям мултиплеер. Ти какво си мислиш? Наистина почти никой няма да има дама, но дори в малкия процент, които имат дами, ако шипнем, карам, де-факто ще надуем супер много пота, а той ще има накрая по-силна ръка. Заради това по-скоро бих бетнал една идея по-малък, но въпреки това си мисля, че може да бетнем сравнително голям сайзинг. Те тук стаковете ни отзад са много... Стака ни отзад е много неприятен.
Той е почти малко повече от пота. М. Но Голям не сайзинг знам, аз според мен бих ще. петно. Голям сайзинг според мен Да, ще е може по-оптимално. 2 трети дори. Да, да. Но със сигурност, ако дали ще шипваме, дали ще бетваме по-малко, сигурно трябва да е голям сайзинг, не примерно 100 чипа, да речем. Да, бетваме на River, сигурно ще е по-добре. ISO ship, needless to say, нямаме друга опция. Да. Така че тук е добре, ние тип го шипваме. ASO 8 ми харесва трапа, между другото. ASO 8 Shoot особено. Ако беше ASO 8 off, по-често би го OpenShipвал. ASO 8 Shoot играе по-добре, така че дори в пътя, когато не чекнем. Да. Общата сата Най-често са шип. са шип. ASO 8 стъп е окей за Limp Trap. Така си мисля и аз. Това е последната ръка, така че ясно е, че бием. Нека да видим какво има нашия опонент. Оп, търн, ривър. Оп! Добре, 150к отгоре. Какво мисли за шипа на NS Оволе? Еми... Не ми харесва. Not a big fan, Не е не. от добрите ръце за блъф. Не знам какъв имидж е поставил на метала, но не мисля, че чак толкова. Ние не му играехме дори Super Wolves, префлоп, някой Titanfall да направи, така че VPI-пито ни от малкия бренд не е било 95%. Ръката му Не играе ми окей харесва, пост. бе. Ръката му играе окей пост. Има по-добре ръце за блъф. Да, 100%. Мен не ми харесва шип също, а нашия Limp Trap ми харесва. Така че well played за тази ръка. Ами добре, ние сме готови с този турнир. Това беше нашия анализ на 105